Здравей, България! Продължава. Добро утро, казваме. Не знам колко е добро. Ще си спомним в следващите минути за един човек, който със сигурност би ни порицал, ако се опитаме да бъдем драматични и твърде сантиментални. Милен Цветков. Приятел, колега, който ни е дал изключително много. Гостуват ни Гала и Тара Нори Иванова, хора, които са били близки до него. Да влезем в този разговор, предлагам с едно видео, което така да ни припомни Милен и неговата аура. Благодаря ви, че се обадихте в предаването. Здравей, България! Ало? Да. Ало? Да, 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 да. Здравейте! Здраве желаем! Здраве желаем! Моля, спрете звука на телевизора, слушайте и говорете само в телефонната слушалка, за да се разберем. Ало? Ало, да, чувам ви. Ами някой друг се обажда, бе! Ми какво да направим сега? Свързали сте се двамата наведнъж. Ха? Единия да затвори. Аз съм по-напред. Кво се обажда там? Здравей, България! Гледате сутрешното предаване на Нова телевизия. Как изглежда пазарът на компенсаторни инструменти? Вижте на вашите екрани, след което очаквайте прогнозата за времето, представена не от Мария Малчева. Сменете го тоя бланк, ако обичате. Здравейте! Гледате часът на Милен Цветков. Ало, Милен? Да. Милен, здравей! Здрасти. Ебе, ти не си Милен. Като не съм Милен, аре, чао. Падаме в един затворен кръг. От една страна имаме хора, които изобщо не се вълнуват какво се случва. За тях няма значение. Видяли ли сте, примерно, в друга цивилизована държава да се случват неща, каквито се случват тук? И след това да няма никакви последствия. Продължаваме разговора с водещата на Кафе Гала и режисьорът и продуцент от дълги години Тара Нори Иванова. Да, ми разстроихте се, както всички ние, виждайки Милен Цветков и този спомен, който направиха колегите ни. Нека обаче да го изпратим през днешния ден с усмивка. Вероятно той самия така щеше да иска да бъде. Кой е за вас Милен Цветков? Кой беше и кой ще остане? Милен беше Шилов турба. Непримирим, неозаптим. Милен си мисля, че прокарваше пътища в това, което правеше в журналистиката. Аз лично много го харесвах и много го обичах и съболезнование на близките му. Милен, на върха на копието при Милен беше истината. Не свободата, защото той винаги е имал. На него свободата никой не можеше да му я отнеме. И аз смятам, че в мирно време, ако човек иска свобода, може да има винаги, стига да има смелостта да се възползва от нея. А Милен беше много смел журналист. Явление. Като човек, провокатор, който не те оставя да си поемеш въздух и иска от теб да извлече абсолютно всичко. Точно такъв беше Милен. Той беше шумен, много шумен, различен, винаги със собствено мнение. Търсеше истината навсякъде, дори и в отношенията с приятелите си, в работата си, извън телевизионните камери. Понякога, когато при него нямаше думата не, когато искаше нещо да стане, той държеше да стане. Ако ти можеш да го убедиш, че това нещо не е добре, той ще се съгласи. Но ако не го убедиш, много трудно се отказваше. Докато гледахме видеото, Тара, ти ни сподели, че те много е мразил рекламите и винаги ти се е налагал отка да го прекъсваш рязко. Много. И историята с маймунки малка, която се върти навсякъде. Той не е човека. Тоест, на ръководството да не му казваше кога да пуска рекламите. Аз му казах, но той никога не искаше да пуска реклами. Обичаше много и все ми казваше, искам да ме отрежеш, не искам да пускам реклами. Когато ти прецениш, тогава го направи. Гала, ти имаш ли някаква история с Милен, която така да ни споделиш и да си спомним с хубаво чувство? Ние заедно попаднахме в Нова през 2000-та. Той водеше от 6 до 10, аз поемах ефира от 10 до 1 и си спомням, преди да започне сезона, в който той започваше Здравей, България, аз на кафе, стояхме в Диана Бат на едни стъпалца на Припек, седнали двамата и аз му се жалвах колко ме е страх всеки ден жив ефир 3 часа. Той трябваше да води с партньорка и му казах как ми се иска да съм на твое място, да имам някой с когото да водя, на когото да се опра.
Той ми каже, ух, как ми се иска да съм на твое място, да съм сам, да не трябва да замълчавам, за да се чуе някой друг. И като се замисля, Милен никога не замълча. Той не можеше да замълчава. И затова ми се иска тая нелепа смърт негова. Вчера много си мислех да не е тиха. Да е поредния му вик срещу безумието, в което живеем. В всичко, кое е срещу всичко, което ни се случва. Милен влезе с гръм и трясък. Журналистиката имах честа да го познавам и това е човек, който ми е дал пътя професионални в телевизията и много го обичам и сега ми е трудно да говоря емоционално, но начинът по който влиза, той е бармен, Куко снимат скетчове и в един момент той казва, това не са правите скетчове, не се прави така. И те казват, ти като много знаеш, ела. И така той влиза и почва да прави анкети и буквално с гръм и трясък. Той винаги беше заобграден от млади хора. Обичаше много да ги учи, да им показва пътя в журналистиката. Много наши колеги са минали през неговата школа. Много се отказаха, много останаха. Не беше лесно. Не беше лесно. Трябваше да имаш здрави нерви и много желание да продължиш да работиш с него. Но той си беше такъв. Този ред на мисли, какъв беше като професионалист, като колега, труден. За да си го представи зрителя от среща? Той беше труден. Това, което казах, той преследваше всичко. Всяка един детайл от декора, шапката, как върви самото предаване, всичко. Той следеше абсолютно всичко. И когато пожелаеше нещо да стане, трябваше много, когато понякога то не можеше да се случи. Имали ли сте сблъсъци? Беше много гневен и яростен. Аз съм била свидетел как се карат двамата и колко много се обичат, когато трябва да покажа. За мен лично топ водещ, какво би открила в неговото водене? Също е много интересно. Какво бих открила? Откроила. Ми тази неподправеност, натуралност, той всичките истини, които казваше, ги казваше по много директен, суров и пряк начин. Той не обичаше лустросаните неща, не обичаше витиеватото говорене, облечено в красиви фрази. Той беше истински, някакси много прям такъв. Стигаше до всеки, защото говореше директно, обикновено, много умно, разбира се. И успяваше всеки да го разбере. Нещо уникално, че той успяваше да раздели себе си от образа за него. Затова, когато имаше хейтери или го псуваха и му казаха мамуки, той каже, това не е за мен. И успокояваше другите, ако има обиди към тях. Все едно говорят за друг човек. Вие, щом сте там, ще трябва да го търпите това нещо. Това беше много такъв мъдър. Много. Ние бяхме много различни, но в същото време еднакви. Два остри камъка. Не мога да кажа защо ръководството тогава избра аз да работя с него, но... Защото опровергахте това и мелихте брашно много добре. Да, много, но докато стигнем до този момент беше много обичам. Какво би искал днес да види Милен Цветков? Тъй като хиляди хора в момента скърбят за него, как може би той би искал да бъде изпратен? Дали с усмивка, дали с тъга, дали с много сълзи? Те са неизбежни, разбира се, от близките хора и колеги. Не знам как би искал. Не знам дали още някой си представя реално как иска да бъде изпратен. Толкова е нелепо това нещо, което се случи с Милен, че... След като ние сме правили толкова много предавания, извинявай. Точно за този проблем. За тези проблеми. Дано не остане без последствия, дано този път справедливостта възтържествува. Това е нещо, за което той винаги се е борил. Благодарим много от сърце. Бог да го прости. Ние всички колеги трябва да преследваме тази цел. Благодаря ви. Светла му памет.